Я изпей една песничка, мамо. Дадо кола пал. Ама ти май не знаеш песнички. Айде за дядо Коледа да изпеем. Дадо кола пал. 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 Браво на детето. Браво, браво. Я погледни насам. Да. Кок. Леко, леко, леко. Внимавай, не ги настъпвай. Я погледни насам, Мони. Да. Там. Една приказка ще ми разкажеш ли? Ката пакета. Ката пакета. Папа лапа дочи. Лапа тата тети. Лапа тата дочи. Лапа тата допа. Лапа тата допа. Дядо Ряпа дърпа. Лапатата доди, лапата и камиката доди. Ела насам, ела. Ела до елхата. Даду кола пал, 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 даду кола пал. Дадо кола пал! Дадо кола пал! Дадо кола пал! Кой това, Мони? Кой това, баба? Дядо Коледа е дошъл? Дядо Коледа?